Каква история се крие зад картината "Глава на чудовище"? Когато Леонардо да Винчи бил все още младеж, той живеел и учел при Андрея дел Верокио, неговият учител във Флоренция. Един ден баща му, сера Пиеро да Винчи, му поръчал да украси дървен щит, който трябвало да бъде подарък. За да направи нещо впечатляващо, Леонардо решил да нарисува ужасяващо чудовище. Леонардо започнал да събира части от различни животни – змии, гущери, прилепи, скакалци, котки, риби и други странни създания. Според някои разкази, той дори ги оставял да се разлагат в стаята си, за да наблюдава формите, текстурите и движенията, които времето и гниенето създавали. Миризмата била ужасяваща, но той бил напълно отдаден. Комбинирал тези анатомични елементи, за да създаде напълно нов, кошмарен и хиперреалистичен образ на чудовище, което изглеждало сякаш излиза от самият ад. Когато баща му видял щита, той бил толкова уплашен, че почти го изпуснал. Според някои източници буквално побягнал ужасен. След това осъзнал колко гениална е работата на сина му, но счел, че е твърде страховита за подарък. Затова продал творбата на търговец, а вместо нея дал на получателя обикновен щит с по-красив декоративен образ. За съжаление, оригиналният щит с чудовището на Леонардо не е запазен. Знаем за него главно чрез разкази на Джорджо Вазари, ренесансов биограф и автор на живописите на най-известните художници. Той често украсявал историите си, така че част от разказа може да е хиперболизиран, но основата е достоверна.